И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Baraksai25. Днес ще играем в един доста як сервер, наречен CosmicCraft. Да. Днес за първи път снимам. Може като за първи клип да не стане хубаво, но карай. Да, днес ще играем на GTA. Първо да ви разведа в сервера. Сервера е доста як, има всякакви мини-геймс игри. Да, ето ги всичките. Има опкит PvP, доста са яки. Има така, тези портали водят до минигеймс игрите, нали? Това надписа ето го CosmicCraft. Сервера може да ви излезе в описанието, да има и Skyblock. Разбира се. Опа, щях да падна. Някой адски е чупил тук, да. И надявам се да ви хареса клипа сега, който ще направя. И да започваме. Днес измислил съм да играем GTA. Така, ето, това са GTA 1 и GTA 2. Не, якото е GTA 1. Ето, тези 10 бутон. И ви спалва на това място тук, или там някъде бъгнат. Без никакви айтъми, не е като мен целия развит. Да, и днеска мисля да ходим да направим някаква голяма битка и това да е. Да, това тук са бос оръжия. Има всякакви ларпове, Warp Block 1, Warp Tower Cities, Warp High-Rise, Warp Westwood, Warp Mansions и това копче ви пуска на рандом място да оцелявате. Така, аз пускам на Warp Tower Cities. Така. Опс, изисках майстронах. Да, имам бос оръжие. Доста силен пистолет арпитица. Един мой приятел го мисли да е доста слаб. Но доста малко ме е страх да ми спука. Но мамка му. Тези, ако се чудите какви са тия изроди, това са скелети. Да. И тия кокали, които ви ги дават, вие можете да ги продавате. За един кокъл, $1. Да. И днеска ще се поразвием малко повече, да намерим някаква помпа, доста силничка. Но първо ще отидем на един кран. Мапа го знам наизуст, лесно се запомня. Да, ако искате не само това нали, Warp Tower Cities да се пускате, може и на другите ларпове да се пускате. Този повече ми кефи. Опа, този кафе там. Бързо да бягам, бързо. Този си има бос, пистолет. Мега силния. Някои викаха, че този пистолет е в Call of Duty. Има такъв някакъв извънземен пистолет това. И за това той да не ме убие, аз ще тръгна към някаква миризлива посока. Всякак ме е страх. Намирам кола. Щом има кола, значи има някой. Да бързо да взема. Пак две да имам. И да завея на тук, да не може да ми пресрещне назад. Да. Доста яко. Тъпчкото е, че не ви спалва точно, нали, на града на GTA, както истинската, ако сте играли. И така. Просто в някакъв град ви спалва. Не знаем къде, може да няма такова място. Но не знам. Скелет ме дразни.
Да, хедшот му направих. Доста си е як сървъра, защото Skyblock са яки, аз съм. Имам един развит Skyblock, но не е чак толкова. Какво да говоря? Да, ще снимам и с доста приятели. В тази GTA има един колега Кин, който и той снима клипове. Да, може да се каже, че само с него ще снимам. И с някои други приятели, като Bimo, Morabora 10, Angry Dork, Rejected Shotgun и тях със сигурност ще ги познаете, защото те снимат клипове от доста време. Да, но там е Hugh Grimes. Трябва бързо се махам. Извинявам се. Да, там само на Hugh Grimes пълно с такива хора, де са бос оръжия. Да, и най-важното, което трябва да направите, ако влизате в сървъра, ще ви излезе бля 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 бля, нещо си, и отдолу ще ви излезе едно yes, no. Вие незабавно трябва да натиснете yes, защото ако натиснете no, няма да ви е заредил тест черпака на Cosmic Craft. Тоест да виждате оръжието. Например, моят пистолет без тест черпака е една дума брадичка. И това ще е голям фейл, защото повече това не може да се оправи, освен ако питате админа, той да ви прати тест черпака или отново да направи там някакви глупости, но не знам. Просто натискайте yes. Защото и... не знам. Искам за този клип да намеря поне един човек да убия, да видите какво точно представлява за тази GTA. Някой ме стреля. Ето го, оплаши се от мене. Това е лошо. Защото ще го килна. Да, той тръгна да бяга от мен. Дами и господа. Виждате какъв слабак. Мога да го килна за много време, но беше голям фейл, дето не можех да мина. Така. Ще го направя по най-бързия начин. Ще ям да му се зарежда хелта. Той се оплаши от мен, дето, да, ако си сложите някакви силни брони, имате поне някакъв такъв бос пистолет, направо насират се страх, тръгват да бягат. Ето го сега, може, възможно е да го отрепя. Само странно как се качил там най-горе. Аз сега ще го убия. Да, наистина, странно как се качил горе. Виждате какъв слабак. Бяга като пиленци. Ще се пробвам отгоре да го стрелям, но най-много да ме убие и това ще е. Сега ще почна да ме стреля в кръг. Най-голямото лайне. Ето го! Уби ме! Какво? И аз го убих. Хора, това беше всичко от мен. Направо ме яд. Да, ако се чудите защо пистолетът е в мене, защото е бот. Да, това беше всичко от мен. Надявам се, че ви е харесало. Доста силни имат, големи изроди, много силни оръжия имат и убиха ме. Но карай, пак ще те намерим във вярата ми.
Да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Лайквайте, абонирайте се и бай-бай!